края на церемонията, която се придържа към азбучния ред, но и неизменно начело в своята област и последния награден тази вечер. Цептер. Още една глобална марка, която успешно оперира на българския пазар от 1992 година. На сцената очаквам госпожа Полина Албитар, генерален директор на Цептер България. Цептер България е първата фирма за директни продажби в България, част от мултинационалната Цептер Интернешнъл, която обхваща 40 държави на 5 континента. На всички. Благодаря на организаторите, на експертното жури и на всички, които са гласували за нас. В годината, която Цептер България празнува 20 годишният си юбилей, бих искала да благодаря също така на всички служители, които са били част от компанията тези 20 години, на всички наши консултанти, които са успяли да внесат нашите продукти във всяко 10-то българско семейство. И съответно, които са успяли да докажат, че продуктите на Цептер не са в луксозния сегмент, а са жизнена необходимост за всяко едно домакинство. Използвам възможността да ви пожелая весело посрещане на всички празници, които предстоят, и хранете се здравословно!